Сега Добро утро, Европа продължава. Ще говорим за имотите и цените. Ще се вдигат ли още? Ще падат ли? Време ли е за инвестиция? Или е по-добре да се изчака? Как завърши 9-месечието? Какво да очакваме до края на годината и в началото на следващата? В студиото са Васил Люнчев от HomeHit и Камен Каменов, брокер. Здравейте и на двама ви. Здравейте. Здравейте. На къде ще върват цените? Да започнем с това. Нагоре, надолу или ще се запазят тенденциите такива, каквито ги виждаме в момента? Според нашите данни не е съвсем сигурно дали ще са нагоре или ще останат същите, но не изглежда по нищо, че ще вървят надолу. Тоест, доскоро се чудехме дали ще си останат същите или ще вървят надолу. Мисля, че вече сменихме на или ще останат същите или ще вървят нагоре. Но надолу по-скоро не. Тоест, това не е балон, както се говореше в началото на годината, който ще се спука. Нищо няма да се спука, цените остават. Ами темата... Но сделките намаляват. Сделките се забавят, темпото се забавя поради това, че себестойността става по-висока и по-трудно достъпна, но по-скоро като колегата смятам, че се задържа. По-скоро става един разумен пазар. Този спад, който сега отчитат в 9 месечето, около 13% сравнение с миналата година, той е спад в сравнение с пика. Все пак миналата година беше пик, а иначе на фона на пазара като цяло той не е спад. Той е един равен пазар по-скоро. Защо се забавят сделките? Аз също искам да потвърдя колегата това, което казва. За тримесечието има около 7000 сделки. 20-та година е имало по-малко, 2019-та година е имало по-малко. Говорим за 6800, 6900. Така че всъщност сме повече отколкото 20-та, 19-та година. Но факт е, че 21-та беше рекордна. Заради инфлация, заради други неща. Просто имаше огромно желание за търсене, огромно купуване и цените се вдигнаха с порядъка на 45% тази година, така че това беше просто специфична година. Сега има спад прямо тази специфична и ударна година и по-скоро се връщаме на нива, които са по-големи от предишните години, но все пак по-ниски от пиковата 21. Какво се купува сега предимно? За инвестиция са основно двустайните поради повишаването на техните нива на наймите. За живеене са тристайни плюс много тенденциозно къщи около София. Къщи, които са с 4 спални, голям хол, двор около 5-600 квадрата. Разстоянието половин час около София вече става доста приятно. За... Половин час е малко така, мечтано време, за да се придвижиш до града, но както и да е. Тези има ги инвеститорите, които строят, гледат се в този периметър, се разширява интереса. И вие ли имате такива наблюдения? Да, двустайните и тристайните като цяло определено винаги са били най-голямата част от София. Говорим за 75-80% от всички жилища в София са двустайни и тристайни. И определено, специално при цените, тристайните диктуват цената. Това е нещо, което казва как се движи пазара, докато двустайните са по-скоро не точно за живеене на човека. Със сигурност много хора си купуват и за живеене, но има и още повече, които си купуват, за да го дадат под наем или за да се запазят. Преди да започнем, господин Каменов, вие казахте, че тези тенденции няма да се запазят още дълго време. Вие прогнозирате, че много скоро хората няма да могат да си купуват жилища. Защо мислите така? Много скоро не се знае точно колко много скоро, но тенденцията е като на Запад. Тоест себестойността, когато се вдига на жилищата и особено в столиците, европейските столици, все по-трудно достъпно става за човек да си купи собствено жилище. Така че въпреки това, което си коментирахме, народопсихологията е всеки българин да иска да притежава своя жилище. В дългосрочен план нормално е европейска столица да покачва цените си и да стават трудно достъпни, както е на Запад. Тоест хората да живеят предимно под наем, а не да имат собствен имот. Може би. Аз лично не съм чак толкова песимист, като гледайки заплатите, ако сравним цените с заплатите, към момента са много близки двете графики. Тоест, общо дето както се покачват заплатите, така се покачват и цените. И ако наистина няма големи изненади, по-скоро бих очаквал да се продължи това нещо. Бавното покачване на заплатите. Всъщност, покачването на цените на имотите от ръста на заплатите ли се диктува или от инфлацията, защото като че ли инфлацията е тази, която кара хората да си инвестират парите? Инфлацията беше по-скоро като искра, която подпали рязко покачване, което обаче беше продиктувано от генералното покачване на заплатите, което беше по-скоро като някакъв запалителен агент, който имаше и позволи на инфлацията да го запали. По-скоро заплатите са основният двигател според нас, тъй като заплатите дават възможността да се купят по-високи жилища. Ако имаш много високи цени, но няма кой да ги купува, няма много как да се стане. Добре, но доколко са реални цените на имотите в България? Защото самите ние виждаме, че можем да си купим на същите цени, каквито можем да си купим в България, имоти в чужбина, в Италия, в Испания. И се питаме доколко реално е това?
Искаме се да довърша идеята с заплатите. Реално заплатите в момента казва, че цените на, в София поне не са надценени. Тоест, ако гледаме как се движат заплатите спрямо как се движат цените, изключително близко се движат двете графики, което показва, че нито са подценени, т.е. ако заплатите бяха много по-високи, нито са надценени, в момента са по-скоро колкото трябва да бъдат. Скъпи са, но не са надценени. Да се върнем на въпроса ми. Реални ли са цените на имотите в България, защото можем да си купим дори на по-ниски цени. Аз с очите си съм виждала оферти в Италия, в Сицилия. Много приятни апартаменти, двустайни, добре поддържани, на добра локация. Знаете за 40-50 хиляди евро. Това е интересна тема, която често се дава като пример. Тук въпросът е, че когато се дават примери от чужбина и особено така по-големи градове, много е важно къде. Тоест, в столицата на Италия не може да се купи както в София. В смисъл, със сигурност е в пъти по-скъпо или в Германия може да сравним. Дават се примери, вадат се някакви извадки на добри оферти в други градове в Европа. Тук говорим за идеалния център, т.е. говорим за София. Тогава вече стават доста по-несравними нещата. Доколко са нормални цените, търсенето определя предлагането. Себестойността миналата година се покачи доста на база на суровини. Колкото и нали, на всички да не си искат достъпността на жилищата да продължава, когато продукта повишава своята себестойност, нормално е да се отрази на крайната цена. Какво се купува сега? Ново строителство, старо? Какво се случва с панелките? Панелките не си умират. В смисъл, пък купуват се и то доста стабилно. Даже ако гледаме цена към квадратен метър, панелките не са толкова зле. Като, в смисъл, добра цена изкарват, тъй като квадратите са им ниски. Купува се общо взето каквото има на пазара, тъй като няма много голямо предлагане. Всъщност в момента предлагането е по-малко, отколкото беше преди пандемията. Хората не предлагат, защото ги е страх, че парите ще им се обесценят, може би. И продават тези, които имат необходимост. По-скоро въпросът за продавачите е: добре, аз ще го продам на хубавите високи цени. После какво да правя с парите? Тоест да не продават, така ли? Това не, тук по-скоро да продават, когато имат нужда. Иначе относно вторичен пазар, панелки и стари тухли, предпочитани са, понеже хората минимизират риска, искат готово жилище. Още повече, нали, когато имат и лични средства, понеже панелките се оценяват по друг начин от банките, все пак те са проектирани по друг начин. Имат междублокови пространства, градинки, в уредени квартали са вече, не в новостроящите квартали. И площа им е реална. За точно разлика така, от новото да. Строителство, което не е реална площа. Така че търсенето към тях е на добро ниво в момента. Смисъл, търси се. Големия бум всъщност при наймите ли е и там можем ли да очакваме още кривата да тръгне нагоре? При наймите определено има бум. Рекордни нива достигаме. В момента двустаен апартамент в София се отдава за 850 лева, което никога не е било. Доскоро беше 800, което беше високо. Вярно е, че малко минахме сезона на наймите. В смисъл, август-септември е най-високия сезон за наймите. Малко го подминахме, така че не е много сигурно дали ще продължат да се качват цените, но на пръв поглед изглежда, че могат да достигнат 900 лева наймите. Така че определено има много рязко покачване в наймите. На какво се дължи? Това, което си коментирахме и по-рано, когато става по-трудно да притежаваш жилище, е по-лесно да си наемаш. Разбира се, още повече наплива към София. В смисъл, ние говорим в момента за Софийския пазар. Определено все повече хора идват към София. Нивата на наймите, съгласявам с колегата, че са на доста високо ниво. Даже 850 лева е някакъв такъв за двустаен като база. Отдават си до 1000 лева двустайни апартаменти. Може да сравниме с продажните цени миналата година пика, така са наймите тази година. Имахме една новина от прегледа на печата, че най-голямо поскъпване на имотите се очаква в Дубай. Но има и българи, които купуват в Дубай. Купуват с инвестиционна цел. Моето лично мнение тук е, че ако човек е с добър консултант и инвестира в България, в София, конкретно аз мога да говоря, има и по-добри инвестиции при нас в момента като доходност. Тоест по-изгодно е да си купиш апартаменти в България и да ги отдаваш под наем, отколкото да купиш Дубай и да го отдаваш под наем, така ли? Под инвестиции имам предвид не само отдаване под наем. В смисъл, инвестицията е няколко вида. Има хора, които флипват имоти, има хора, които търсят пасивен доход под наем. Ако знае какво прави, да, в София също в момента има по-изгодни възможности. Каква е доходността в София, каква е доходността в Дубай? Нормалният инвеститор търси в София, говоря, над 5%. В Дубай не я знам като проценти.
Това е интересно. Значи да не се купува в Дубай. Хубаво е хората, които имат възможност да се информират с консултанти там, защото все пак става въпрос за сериозни суми. Има тенденция да се инвестира там. Има българи с възможности, които гледат към онзи пазар и тенденциозно се инвестира там. Кажете ни прогнози. Какво очаквате да се случи следващата година? Очаквате ли конфликта в Близкия изток да повлияе на пазара? Усещате ли вече такива влияния? По-скоро влияние от Близкия изток не виждаме. На нас, на HomeHit, очакванията са ни по-скоро да видим какво ще стане с лихвите. Това за нас е едно от най-критичните и най-важни неща. За момента лихвите си стоят ниски, за разлика от Германия, от Америка, където се забелязва някакво понижение на цените на апартаментите. Това е по-скоро заради покачване на лихвите, което в България все още не се усеща. Чакаме с нетърпение да видим наистина ще има ли това нещо и това може да повлияе на намаляване на цените. Реално това, което сме забелязали, е, че около 1% покачване на лихвата има ефект като 10% намаляване на платата. Така че при равни други условия би трябвало да говорим за около 10% намаляване, ако има 1% покачване, обаче заплатите се дигат с 10-15% годишно, така че ефектът ще е или кратковременен, или трябва да е по-дълго. Господин Каменов, прогноза и от вас? Ние в АРКО, освен посредник инвеститор, сме и кредитен консултант, така че определено за момента лихвите да очакват се някакви повишавания, но не такива, които да повлияят на пазара. Тоест, далече сме от лихвите през 2008, на момента дори все още държат нива малко над 2%, което прави лесни сделките с кредити, така че по-скоро едно задържане на пазара на добри нива. Все още ли принципа локацията е водеща? Абсолютно. Той не се променя. Девиза на имотите от години. Благодаря на двама ви. Благодаря. Ние продължаваме.